Здравейте, YouTube! Аз съм Drift.bg, ама съм героя Skeletal Boy. Това е моя приятел Бъдбой, а YouTube-то му име е... И аз му го забрах направо. Симеон Букуров. Симеон Барбукуров. И сега почваме. Симеоне, айде да скочим. А? Айде да скачаме. Добре. Уи! Ти си с Ендър Перли. Това е моята къща. Много готска, нали? Това Тъпай. представлява отвътре. Изрут. Добави ма фресала. Няма да го добавя ореса, после към края на клипа. Това е мазето. Не мога да отварям често, баба. Спалнята е там горе. Изчакай, че... Спорт, искам малко да спя. Ух, колко ми се спи. Спалнята е тука. Къде бе? Също аз съм много богат човек. По-богат. И имам много къщи. Ела тук да легнеш до мене, де. Ето, например, една от тях. Да знаете, хора, Тя е много огромна. Има всичко. след малко ще ходим на ПВП. Аз ще се Да. опорствам и той. След манинго. След като покаже най-скапаната къща. А това е друг. Изчакайте малко. А, да. Какво е та долна мина? Ала, защо се заклещих? Аз съм много бърз. Извинете. Ето и друга къща. Всичките къщи съм ги по 60 000 някъде там съм ги вземал. По 40. Нещо си въобразява там. Има и други, ама не съм си ги запазил, защото има много. Ах ти лъжецо. Преди малко ми каза, вземал съм ги по 40 000. То е нещо му изкукало главата, не му обръщайте внимание изобщо. Хора. След клипа ще Това е тайното място. О, да му работи. Седла и то много. И сега отиваме на ПВП-то и ще сме по стария начин. Аз ще се оборудвам в моя хол. Аз няма да се оборудвам, а хората като умрат, бързо ще минавам и ще им вземам айтемите. По по-трудния начин, ама така няма да се хабя ресурсите. Много странно. Някой е влизал тук и го е натрупал. What the fuck? Как ще ги начупате с мангали? Тук са ми натрупали къщата с този тъпия глостол. Тук имам работи. Мамицата ви стара. Как са ми барали къщата? Я. Неговата къща няма свестна защита. Ой, той е бай Ганю, какво прави тук, ла? Така, аз чувам рейсите по бич. Ой, изрут, бягай са! Бягай са, ла! Ще те убия! Мръсник! Извините, хората е много прост. Симеон е мръсник? Малко Той се смее като циганка, да добавя. Да път. Ето, даже го чухте. Не, това са престува. Той тежи 50 кг. Лъжец. По-нисък от мене. Лъжец. Аз тежа около 46. Лъжец. Да, бе, спортувам повече от те. И аз щупих си пръстчето само от спортуване. Какво направи? Просто се разчекна пръстите, докато играеш на компютъра. Не, играх матч. Ти беше свидетел, но си слепок. Да, тогава бях страхотен вратар. Бил си. Само дето... Той беше някакъв защитник, му викаха Тунджо. Сега си лъгал, Йоане. Не лъжа. Аз казвам самата Казах, че истинско ти ми пред зрителите. Казвам истината.
И сега предсказвам, че май ще имам богат улов. Стига да избягам. Но май няма стане тая работа, защото ще ме убият. Ето, аз съм плячката. Той е идиот, не се ли научи? Няма хвани. Кой ми барал в тъпата къща, бе? Адио, кой слагал този тъпия шибан голстоун? Не мога ма хванат, защото са бавни. Бавен! Ой! Къв пердах ядох! Време е да бягам. А колкото гледам, той го няма. Аз извън на ПП. Вижте как избягахме, много съм печен. Има подгони нов. Печено пиле, а? Сандвич мой. Абе, нещо изкукал там, си съчинява песни, че не може да ги пее. Абе... Ай, стига си ме обиждал и ми викаш куку. Абе, скоро като те видя, ще ти смажа физиономията, ама. Нещо си въобразява. Ой! Откъде изкочи тояла? Здравейте, аз съм българ. Той измисли едно нещо. Ала... Тая откачалка... Да го убия ли? Да, уби го. Чакай малко да се позапре, бе. Умирай, бе. Другите епизоди ще бъда оборудван с брони и ще ги мачкам като за световно. С AceBG брони. Подчертавам AceBG. Те са лейджени брони. Той е... Кой този? Какви ми хвърлят тези? Какви букуци ми хвърлят този тук, бе? Той трябва да го убия. Няма как. Пълна. Извинете за потъването като бъчова, ама... Хора, така е стая едно голямо меле. 15 човека се трепят. Един дойде хакер и почна да ни трепи. Подчертавам хакер. И трябва да се измъкна. Той е идиот, че го убия. Помощ! Догони ме проститутка. Мелето на века! Зад мен е мелето на века. Някой от качалка ме уби. Къв е този хакер тук, ба? Дед ма трепи. Ашко ли съм? Говори руски. Ядосах се и ще вземам оборудването да убивам. Бой между амачорки! Мама! Мирам! Айле! Че са големи хакери, човек. Двама хакера на мене. Оле, трябва да избягам бързо. Йоани, трябва и двамата да се оборудваме. Ела наред стъпа бич. Аз ще кобрахла! Давай яд! Какво обра? Дъма панталони! Ела при мен. Пусти си на червено са направо изчезнат. Амачор, ще го убия, саботьор. Абе, я умрила. Умри. Оу! Къв... Аз съм бъдещия Лео Меси. Той е бъдещия Роналдо. Само дет малко не е вярно. Аз съм бъдещия Лео Меси и Роналдо едновременно. Ти не можеш да изложиш човек. Мога. Тебе лъжа. Не можеш да вдигнеш топката във въздуха. Ти не можеш да ритниш, не можеш да се учиш краката. Ти си като Йоргос Мазонакис. Не споменава Йоргос Мазонакис в клипа. Хората ще питат кой е. Ще им разкажа в някой епизод. Сега ще се оборудвам. Но за неща няма менчан аз ще разкажа съкратена история на Йоргос Мазонакис.
Йоргос Мазунакис е едно очилато лапи, което винаги го шомбят в главата. Ето съкратената история. А дългата е цял час и половина. От неговия прякор Йоргис до завършека му Мазунакис. Йоргус, не Йоргис. Всички го наричат Йоргис, за по-смешно. А някои даже го наричат Мазнакис. Не Мазунакис, а Мазнакис. Добре, къде са ендър перличките на Батко? Не, Батко няма с ендър перлички. Да цункат сладко. Уй, хи. Хай! Колко дебели тлъсти работи виждам аз тук. Аз виждам миша дупка. Добре. Нека ти кажа нещо. Съкратената история как не можеш да използваш Ender Pearl в War PvP. Съкратената история я казах. Да, разбрах я. Warp Mall, както винаги, ще си купувам Колбички. енчантябълки. Аз имам, що не искаш от мене. Искам от тебе. Да не си откачил. Не знам, аз сила на War Pepe. Пепе, как казах War Pepe. Е ново име. Продавам главите пътя до мен. Не сте да прембе. Първо отиди без брой, за да събереш малко кинти, малко сухо, малко нещо, което да е като дух. Аз заседнах както винаги. Който мрази хората, които са... Йоане, валя таята ми от небето. Уху! Така. Мирай, там ще с обикновен меч. Ще загазиш. What the fuck? Какъв е този човек, бе? Какви са тези тук, бе? Двамата му убиха. Всички на мене, Всички на мене! Help me! Аз съм без броня, тръгвам като заблудена мечка. Откачалки от магистралата! Откачалки! Повтарям, откачалки от магистралата. Елати ми. Бубу. Ау! Ще правя бубу. Мама! Човек, как ми се... Айда, нагоре! Какво напрежение! Ще му се не види! Ще ги убия! Йоане, нашето напрежение беше, че нещо е, човек. Да, какво беше? Човек, само нещо, гледам един човек и само докато се обърна, виждам някакъв невидим, почна да ма би с броните си. Човек, знаеш какъв демидж ми дръпна, само от един удар ме уби. Но съм добър, бе, виж как убих амачора. С малко помощ, той е тапунгер диамантен, който ме гони не е тапунгер, или е диамантен. Тапунгер. Баш лавата? Сериозно? И пак провалът на Йоан. Симеоне, сякаш пък ти си ме успех. Много съм. YouTube, сега опитах по трудния начин, после ще опитам по лесния.
по-лесният е да вземе от една от невидимост и да избяга. Довиждане, YouTube. Чао! До скоро.